На днешния ден, 15 юни през 1872 година, е роден големият български писател, драматург и публицист Антон Страшимиров. Жизненият и творчески път на именития творец протича на границата между две столетия и за кратко се пресича и с Разград. Той живял в града и е учил заедно с брат си в Разградската гимназия. Разград тече паметта и творчеството му и с името на драматичния театър в града. В посещенията си в Разград Антон Страшимиров отсяда в семейството на Георги Белчев, адвокат, и съпругата му доктор Мария Громова Белчева, първата дипломирана лекарка в Разград, и двамата са европейски възпитаници. Редица спомени от посещенията на писателя е запазила тяхната дъщеря Цветана Белчева, които също се съхраняват в Държавен архив Разград. Тя отбелязва, че всички новоизлезли книги на Антон Страшимиров той подарява на Георги Белчев с посвещение на Георги Белчев от автора. Друг източник на информация за връзките на Антон Страшимиров с Разград е местната преса. През последното десетилетие от живота на Антон Страшимиров, българската общественост се готви да отбележи неговият 60 годишен юбилей. По този повод отново местната преса отбелязва, цитирам, тъй като именитият юбиляр Антон Страшимиров в далечното минало е бил ученик в Разград и често е спохождал града ни като желан лектор, то дълг на разградската общественост е да се включи в това грандиозно нарожено тържество. Запазените документи в Държавен архив Разград, макар и ограничени като обем, допълват и разширяват информацията за Антон Страшимиров като творец и общественик. По повод на 150 годишнината от рождението на твореца, съвместно със Съюза на българските писатели, Община Разград учреди награда за драматургия на името на Антон Страшимиров. Първият носител на приза ще бъде обявен на церемония, която ще е част от фестивала Белите нощи.